Надигане на релсовия път е причината за спирането на метрото между станциите Хаджи Димитър и Театрално. В близост се намира Перловската река. Още по време на строителство тя провокира веднъж там строителство. Кога ще бъде отстранен проблемът? Отговорът след минути в новините. 20 години затвор за Виторио Александров, който уби жена си и детето си. Близките на жертвите приеха съдебното решение с възмущение. Явно за българските институции беше по-важно публично да обяви, че убийството на двама човека, живота на двама човека, на едногодишно дете, струва 20 години. Броени часове до встъпването в длъжност на 46-тият президент на Съединените американски щати. Какви послания отправиха Джо Байден и Доналд Тръмп? Това са обедните новини по света и у нас. Здравейте! 34-годишна жена и 2-годишното й дете са пострадали тежко при катастрофа в столичния квартал Дружба. По първоначални данни инцидентът е станал на пешеходна пътека. С повече информация включваме сега на живо Йоана Миланова. Здравейте! Намирам се на мястото на инцидента в столичния квартал Дружба. По първоначална информация, майката прегърнала детето си е пресичала тази пешеходна пътека малко преди 8:30 тази сутрин. Те са били пометени от автомобил, като все още от МВР не съобщават официално какви са вероятните причини за инцидента. Жената и детето са откарани в тежко състояние в столичната болница Света Ана, а по-късно детето е транспортирано в Пирогов. Ето и подробности за тяхното състояние. Малко след 8:30 в спешно отделение на УБАЛ Света Ана са приети 34-годишна жена и детенце на 2 години. За съжаление, травмите им са много тежки. Жената е с черепно-мозъчна травма, а детенцето също има травма на главата. Жената освен това има и счупена бедрена кост. Детенцето е транспортирано вече в Пирогов? Да, поради спецификата на случая е транспортирано в детска неврология, защото ние нямаме такава. А жената е веднага е хоспитализирана по спешност в реанимация. Трафикът в тази част на квартала изглежда доста интензивен, но както казах, очакваме да разберем какви са вероятните причини за инцидента. Благодаря ти, Йоана Миланова, за инцидента в столичния квартал Дружба. 20 години затвор за Виторио Александров. Мъжът уби жената, с която живял на семейни начала и своята едногодишна дъщеря през есента на 2018 година. Александров ще излезава наказанието си при първоначален строг режим. Убийството предизвика широк обществен отзвук. Присъдата днес възмути присъстващите в съдебната зала, които определиха като крайно несправедлива. Иво Николимов следи делото. Добър ден, Иво. С какво се аргументира съда? Добър ден. За разлика от наложената през последните години практика по дела с висок обществен интерес, съдебните състави, макар и накратко да мотивират присъдите си, днес съдия Иван Коев само изчете решението, според което за смъртта на Дарина, убита с 2 изстрела в главата, дава 15 години затвор. За смъртта на едногодишната Никол, убита също с 2 изстрела в главата, дава 20 години затвор. И една година за това, че Виторио е заплашил таксиметровия шофьор, който го е откарал до покрайнините на София, където всъщност е убил едногодишната си дъщеря. Според българското законодателство обаче при така постановлените три присъди се определя едно общо наказание, което трябва да се равнява на най-високата присъда от дадените, така че Виторио Александров, поне според решението на първоинстанционния Софийски градски съд, ще лежи в затвора 20 години. От това наказание ще бъде приспаднат периода, в който Виторио е бил задържан под стража до влизането на присъдата в сила.
Виторио Александров чу, че за убийството на жената, с която живеел на семейни начала Дарина, и на дъщеря си Никол, ще лежи в затвора общо 20 години. При първоначален строг режим. Това отсъди съдебен състав на Софийския градски съд, председателстван от съдия Иван Коев. Виторио, как приемаш присъдата? Справедлива ли е тази присъда? Получихте ли справедливост според вас? Защо мълчите? С присъдата си съдът прие за доказано, че на 29 октомври 2018 година около 14 часа в дома им в столичния квартал Надежда, Виторио е убил Дарина с 2 изстрела в главата. Същия ден, само че късно вечерта в изоставена постройка край София, по същия начин отнема живота на едногодишната си дъщеря Никол. Как възприемате тази присъда? Справедлива ли е според вас? Може ли да се намери справедливо за две убийства? Очевидно е несправедлива присъдата относно така определеното наказание от този състав на съда. Продължаваме напред. Има и по-горни инстанции. Явно за българските институции беше по-важно публично да обяви, че убийството на двама човека, живота на двама човека, на едногодишно дете, струва 20 години. В края на делото Виторио призна вината си за двойното убийство. Пред съда обясни, че с Дарина имали проблеми в взаимоотношенията си заради нейните родители. Твърди още, че бил подлаган на тормоз от бащата на убитата млада жена. Родителите на Дарина, както и нейни приятелки и съученички, описаха съвсем различна картина, според която жертвата била подлагана на редовно домашно насилие от страна на Виторио. Нямам обяснение. Едва ли има нормален човек, който може да си обясни. Вярваме в институциите, но това нямам обяснение просто. Съжалявам. Не, честно да ви кажа, в последните години нямам вяра на институциите. Е, затова са тези убийства, защото всеки един убиец е оправдан. Прокуратурата поиска доживотен затвор без право на замяна и ще протестира размера на наказанието. Родителите на Дарина също ще обжалват. Надигане на релсовия път е причина за спирането на метрото по третата линия между станциите Театрална и Хаджи Димитър. Това обясних от столичния метрополитен. В участъка влаковете не се движат от вчера след обед. А кога ще бъде отстранен проблемът? Отговорът търси Гергана Гайдарова. Здравей! Здравейте! От метростанция Хаджи Димитър, която беше официално открита само преди 5 месеца. От вчера обаче тя не може да се използва, тъй като оказва се сериозен технически проблем на релсовия път, спря движението на метрото между станция Хаджи Димитър и станция Театрална. Все още не е ясно колко точно е сериозен този проблем, нито колко време ще отнема отстраняването му, но още по темата чуйте в следващия репортаж, който направихме заедно с колега Мирослав Милков. Тази сутрин част от софиянци, които ползват столичното метро, се чудеха дали ще им се наложи да променят обичайните си маршрути. Причината. От вчера след обед по третата линия на метрото не се движат влакове в участъка от станция Театрална до станция Хаджи Димитър. Към метрото ли? Да. Добро утро. Добро утро. На къде ще пътувам? Към Красно село. А знаете ли в другата посока, че има проблем? Не. Да се връщам ли? Не се налага, за малко към Хаджи Димитър пътува. Благодаря ви за информацията, защото нямаше такава нито на таблата, нито по никакъв начин. За днес не знам, аз не го ползвам редовно, но по принцип няколко пъти, откакто е открито, стават наводнения и го затварят за известно време. Този път причината за затваряне на станция Хаджи Димитър, която беше открита преди 5 месеца, е надигане на релсовия път с повече от 5 мм. Все още се изясняват причините за това. В близост се намира Перловската река. Още по време на строителство тя провокира веднъж там строителство, но не можем да кажем, най-вероятно от обилната вода. При големите валежи в реката може да има допълнително напояване на почвата. Кога ще бъде отстранен проблема и каква точно е причината за него, ще стане ясно след като релсите в надигналия се участък бъдат демонтирани. А до тогава връзката между двете станции се извършва с автобуси, които тръгват от спирка Театър София. И към водещата международна тема. Днес 46-ти президент на Съединените американски щати ще встъпи в длъжност на церемония пред Капитолия във Вашингтон. Демократът Джо Байден ще стане най-възрастният стопанин на Белия дом, а Камала Харис –
първата чернокожа жена вице-президент. Същевременно Доналд Тръмп ще напусне Вашингтон и ще се отправи към Флорида. Какви послания отправиха новият президент и предшественика му за равносметките и очакванията? Вижте в репортажа от Вашингтон на Цветелина Йорданова и Владимир Богдански. В очакване на новото начало за страната. Денят завършва в обикновен квартал на Вашингтон, а хората следят събитията по телевизията или на телефоните си и чакат да чуят думите на идващия и на отиващия си президент. Камбаните на църквите в цялата страна напомнят за жертвите на COVID-19 и болката на близките им. Преди да поеме властта, Джо Байден отдава почит на починалите през последните месеци 400 000 американци. За да се излекуваме, трябва да помним. Понякога е трудно да си спомним, но така лекуваме. Важно е да го направим като нация. Затова днес сме тук. В същото време във Вашингтон продължават да пристигат военни от мобилизираните общо 25 000 души от Националната гвардия. Заедно с Secret Service, полицията на Вашингтон, Капитолийската полиция и други служби провеждат безпрецедентна по мащаби за подобни събития операция за гарантиране на сигурността. Президентът Доналд Тръмп си тръгва от Белия дом след 4 години на поста, без да се срещне очи в очи със своя наследник, но с добри пожелания. Тази седмица встъпва в длъжност ново правителство и ние се молим то да успее да запази Америка сигурна и благоденстваща. Какво си отива заедно с Доналд Тръмп от Белия дом, от Вашингтон и от американската политика? Ще се отидат много илюзии. Една от тях е, че можем да построим стени и тези стени да разделят света в 21 век, да пазят интересите ни. Второто е, че се отиде илюзията за това, че популизма ще направи нещо добро за света. Популизма, това е една неосъществима реалност, която съществува в нашите желания и мечти. Този популизъм трябва да се отиде не само тук, но и на много други места, които бяха вдъхновени от Доналд Тръмп. А какво идва с новия президент и какво ще е посланието му към нацията днес? Очаквам днес президентът Байден да говори за единство, за изцеление, за затварянето на главата от американската история, написана през последните 4 години. Ще очертая част от своя дневен ред, като възстановяването от пандемията от коронавирус по отношение на здравето и икономиката. Когато Джо Байден се бореше за президент, всичко, което казваше, беше да се върнем към времената на Барак Обама. Платформата му беше изградена на това. Ще продължа това, което той остави, ще заложа на същите хора. Във външната политика той ще се опита да преобърне част от направеното от Тръмп и да възстанови стратегията на Обама. С Доналд Тръмп също ще се отиде, ако щете, и това, че Америка не може да бъде просто на първо место и да игнорира целия свят. Света се нуждае от Америка, от нейното лидерство. Надвисналите кризи изискват действия и решителност от новия президент от първия му ден. Затова американците и светът ще гледат към Вашингтон. Церемонията ще е под мотото Обединена Америка и според екипа на Джо Байден ще символизира тръгването на страната по нов път, пътя на обединението и изцелението. Джо Байден става президент в момента, в който произнесе и последната дума от клетвата, а тя е, че се заклева да изпълнява вярно задълженията си на президент на Съединените щати и да брани с всичките си сили конституцията на страната. Традицията на тези церемонии води началото си от клетвата на първия американски президент Джордж Вашингтон през 1789 година в Нью-Йорк. Американският президент Доналд Тръмп помилва бившия си съветник Стив Банън, който има обвинение в измама. В последните си часове на поста Тръмп помилва повече от 140 души. Банън беше съветник на сегашния държавен глава по време на кампанията му през 2016. През август беше обвинен в злоупотреби със средства, събрани в рамките на кампания за финансиране на изграждане на стена по границата с Мексико. Друг помилване е бившият кмет на Детройт Коем Килпатрик, който излежава 28 години за рекет, измами, приемане на подкупи и укриване на данъци. През последните месеци Доналд Тръмп помилва десетки лица, включително редица свои приближени. Сред тях са бившият менеджер на компанията му Пол Манафорт, дългогодишният му съюзник Роджер Стоун и бащата на собствения му зет Джаред Кушнер Чарлз. След 4 дълги години Европа има приятел в Белия дом. Това заяви председателят на Еврокомисията по повод днешната смяна на властта във Вашингтон. Урсула фон дер Лайен изрази надежда, че новата администрация за президента Джо Байден ще се присъедини към усилията на 27-те за глобален отговор срещу COVID-19. Според нея завръщането на Съединените щати в Парижкото споразумение
по климата ще бъде много силна отправна точка в трансатлантическите отношения. Фон дер Лайен се обяви за регулиране на американските технологични гиганти. Америка изглежда променена, отбеляза председателят на Европейския съвет Шарл Мишел и очерта като приоритети в двустранните отношения справянето с климатичните промени и коронавируса, осъществяването на дигиталния преход и сигурността. Обръщам се към новия президент в първия ден от мандата му. Нека изградим заедно нов основополагащ пакт за по-силна Европа, по-силна Америка и по-добър свят. Днешният ден носи добри новини. Съединените щати се завърнаха и Европа е готова да се обвърже отново със своя стар доверен партньор, за да вдъхнем нов живот на нашия ценен съюз. България ще работи с всяка американска администрация, избрана по демократичен път, заяви в ефира на БНТ посланикът в Вашингтон Тихомир Стойчев. Той отбеляза, че ще продължим да надграждаме върху вече постигнатото през изминалите години, включително и по време на отиващата си вече администрация. А то не е никак малко, каза посланик Стойчев. Стартирахме стратегически диалог на най-високо равнище. Двете страни подписаха пътна карта за сътрудничество в областта на отбраната през следващите 10 години. Успешно продължава проекта за модернизация на българските военно-въздушни сили. Работи се по диверсификацията на източниците и маршрутите за доставка на природен газ. Традиционно силно и ефективно е партньорството между специализираните служби на двете държави в борбата с тежката организирана престъпност, тероризма, незаконния, нелегалния трафик на хора и наркотици. Възможно ли е масовата вакцинация да започне в края на месец април? Според главния държавен здравен инспектор Ангел Кунчев, да, ако третата очаквана вакцина е одобрена от регулатора на Европейската комисия. Малко по-рано той получи първата доза на вакцината на Pfizer в сградата на столичната РЗИ. Подробностите за имунизацията у нас сега от Майя Димитрова. Добър ден! Здравейте! Достатъчно голям брой хора в световен мащаб вече са се вакцинирали, така че място за притеснение и страхове очевидно няма. Това бяха първите думи на здравния инспектор минути след неговата вакцинация. Ако вакцината на AstraZeneca бъде одобрена скоро, е наистина реалистично така наречената масова имунизация да започне в края на април. Но какво още каза той, да видим. Количествата от всички производители се увеличават с много големи темпове, особено след месец март. Така че ние вече в повечето райони довършихме първата фаза. Започнахме работа с училище, с старческите домове и ще има възможност много бързо да преминем към третата. На практика в четвърта фаза, когато всеки, който желая, се записва при своя личен лекар и прави ваксината, то това е най-масовата фаза. Включително и хора, които пък не са здравно осигурени и нямат личен лекар, за тях пък ще осигурим възможност да се имунизират при екипите на районните здравни инспекции. Според помолога Александър Семечиев, който бе гост в сутрешния блок на БНТ, масовата вакцинация трябва да бъде наистина масова, за да може да спрем пандемичния процес, но да чуем повече и от него. При всички положения, гледайки други държави, е вероятно да започне ново увеличаване на случаите. Не мога да бъда гадател. При всички положения, около края на този месец, началото на следващия месец и вероятен пик около март месец, ако се случат неблагоприятни условия, може да имаме много сериозен голям пик. Ако от друга страна съвпаднат температурните фактори заедно с поведението на хората, може да имаме съвсем малък пик, който да няма нищо общо с последния. 544 са установените случаи на COVID-19 за последното денонощие при направени 7921 проби. Процентът на положителните тестове е 6,8%.
Излекуваните са 6243, но починалите са 49. Положителните PCR тестове, направени през миналото денонощие, са 338, а антигенните тестове 206. Ваксинираните за последните 24 часа в страната са 2580. Майя Димитрова за ситуацията с коронавируса у нас. Двама медици от Хасковска област са се заразили с коронавирус между двете дози от ваксината. Срещата им с патогена става в периода след поставянето на първата ваксина и преди реимунизацията с втората доза. Това са санитарка от болницата в Харманли и лекарка от болницата в Хасково. И двете са в добро състояние и са на домашно лечение. Те са проявили симптоми между двата приема на вакцинацията, направени са тестове и са оказани положителни. Сравнително добро състояние. Ако започне да спада нивото на антитела, в случая би могло да се прецени евентуално за втора доза. Няма към този момент изграден точен, поне нямаме, нали, при нас указания получени, как ще се процедира в случаите. Ресторантите ще отворят на 1 февруари, заяви председателят на Българската асоциация на заведенията Ричард Алибегов в сутрешния блок на БНТ. Той заяви, че дори ако Националния оперативен щаб не се съгласи с тази дата, те няма да се съобразят и протестно ще отворят заведенията за хранене за клиенти, но при спазване на санитарните мерки. Ще отвориме на 1 февруари. Няма на къде да отстъпваме повече. Ние сме направили всичко, което се искаше от нас. Освен всичко друго, ресторантите са оборудвани с машини за пречистване на въздух, с дезинфектанти, с какви ли не други обезопасителни уреди. Много хубав начин за протест. Показаха го в Италия, показаха го в Холандия. До 10 години България може да има изградена нова ядрена мощност. Това стана ясно след като правителството гласува доклад за проучване на възможностите за изграждане на нова ядрена мощност на площадка номер 2 на АЕЦ Козлодуй. Резултатите показват, че на площадката може да бъде използвано оборудването на АЕЦ Белене, като енергийният министър Теменужка Петкова трябва да изготви финансов и правен модел на проекта. Подобни инфраструктурни проекти са важни за националната и енергийната сигурност на страната, обяви премиерът Бойко Борисов. В рамките на проучванията са водени разговори с американската компания Westinghouse. Страна на Westinghouse е потвърдено и съответно заявено, че те няма да предложат за България реактора IP1000, но ще подкрепят реализацията на 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй с наличното оборудване, което ние притежаваме от проекта АЕЦ Белене. И това всъщност даде възможност на колегите да направят анализ по този въпрос и да установят по категоричен начин, че са налице всички технически възможности това да се случи и това оборудване да бъде използвано, тъй като и тази технология е в рамките на одобрението ВОС. Както всеки голям проект, и този не е лесен, това е едно 10% от брутния вътрешен продукт на страната, но при дисциплина, при добра организация, до 10 години ние можем наистина да пуснем един нов блок. Това са изключително важни инфраструктурни проекти, които гарантират и националната сигурност, енергийната сигурност, диверсификация. Освен това използват и платеното от държавата и данъкоплатците оборудване и в същото време мисля, че след 7-ми ще отидем и на 8-ми реактор. 2,5 милиона лева гласува правителството за подобряване на образователната инфраструктура в Благоевградско. Инвестицията на средства в училища и детски градини се прави независимо от партийната принадлежност на кметовете, обяви премиерът Бойко Борисов. Добивът на оловно-цинкови руди от находище Говедарника край село Лъки е удължен, реши кабинетът. Това написа премиерът Бойко Борисов във Фейсбук. Решението идва след като в понеделник Борисов обеща на хората от селото да бъде продължен с 10 години. В рудник работят от 90 души и тяхното препитание е осигурено, посочва още Борисов.
Депутатите приеха доклада на Временната комисия за придобиване от държавата на дял от Първа инвестиционна банка за 140 милиона лева. Докладът е подписан с особено мнение от представителите на БСП. Според тях, държавата е купила акциите от частната банка на цена значително над пазарната. Румен Гечев обясни особеното си мнение с факта, че чул подвеждащо според него изказване на премиера Борисов, че акциите ще бъдат обратно изкупени на цени без загуби за Българската банка за развитие. Според Гечев, подобни политически изказвания са манипулации на капиталовия пазар. От ГЕРБ повериха, че сделката за Първа инвестиционна банка е проведена по всички правила. Няма съмнение и притеснение, тъй като е многократно проверявана. Според доклада, придобиването на акциите представлява стратегическа инвестиция, като последно условие за влизане на страната ни в ERM2 и Банковия съюз, а не спекулативна транзакция в търсене на финансов ефект. От левицата предложиха докладът, заедно с изказването на Румен Гечев, да бъдат изпратени на прокуратурата, която да установи има ли престъпление. Предложението не беше прието. Държавата няма представител в управлението на Първа инвестиционна банка. Даваме 140 милиона, плескат с ръце, разлива с шампанското от собствениците. Държавата няма представител нито в управителния съвет, нито в надзорния съвет. Тоест, двамата основни акционери на Първа инвестиционна банка им подарихте държавата 140 милиона, плюс осигурени още 60 милиона от приятелски частен инвеститор, стават 200 милиона подарък. Не влизат в управлението на банката, не се разпределят дивиденти, тези, които са дали парите, пият студена вода в големи количества. Установените факти след изслушването на ангажираните институции показват, че сделката е пазарна. Проведена е по абсолютно всички правила, спазен е закона, няма никакви съмнения, няма никакви притеснения. Сделката е многократно проверявана от отговорните институции, както в България, така и от Европа. Не са открити абсолютно никакви нарушения. Новият външен министър на Сърбия Никола Селаков е на посещение у нас тази седмица. В следобедните часове той ще бъде прият от президента Румен Радев. По-рано Селаков се срещна със своя български колега Екатерина Захариева, с която обсъдиха не само двустранните въпроси, но и различни регионални инициативи и инфраструктурни проекти. След Унгария и Кипър, България е третата страна, която новият първи сръбски външен министър посещава, след като пое поста през месец октомври миналата година. Ето част от разговора му с Екатерина Захариева. Свързани сме от векове. Имаме близки и прагматични отношения, които дори в времена на криза и пандемия от ранга на COVID остават много близки, динамични. Успяваме да реализираме инфраструктурни проекти, важни за целия регион. Така се разделяме. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!